Йоу! Добре дошъл! Ако си нов в създаването на видеосъдържание или имаш малък бизнес, който зависи от онлайн присъствието си, това събитие е точно за теб и не трябва да го пропускаш. То може да ти промени потенциала от такова развитие на такова развитие. Аз и Ники сме отговорени за едни от най-големите кампании в TikTok през последните 3 години. И то с едни от най-големите бизнеси в България. Кепи, Kaufland, Технополис и още десетки бизнеси са ни се доверили да заснемем видеа за тях, които не само показват бизнеса, а и достигат до милиони хора. И то без нито един лев за спонсориране. И това е защото знаем как да правим видеята си толкова пристрастяващи, че хората да ги гледат, да ги споделят и дори да не осъзнават, че те са реклама. И на този хук спринт ще ти покажем точно как използваме кукишките, за да хванат вниманието на зрителя до края на видеото. Така видеята ти ще правят повече гледания, така ще правиш повече продажби, така светът ще бъде по-хубав. И не, няма да говорим за неща, които вече се чувам навсякъде. На това събитие ще покажем есенцията на работата ни и тънкостите, които ни помагат да пишем брутални сценарии. Ще дадем точните инструменти и мисловни структури, с които да превърнеш всяка идея в сцена и всяка сцена в видео, което гърми. И като допълнителна стойност за тези от вас, които се запишат и присъстват, сме подготвили меко казано скандални неща. Ще разкрием личния ни WTF метод. Това са 3 точки, които ако използваш във всяко видео, трябва да си много грозен, че то да не може да тръгне. И ако това не ти пръсне главата, сме ти подготвили 30 кука care package, който специално сме подбрали за теб, за да го вземеш и да го използваш за твоите видеа. Както и една голяма изненада, върху която работим от 6 месеца и за първ път ще го споделим с посетителите на събитието безплатно и първи. Ако се чудиш, да, цялото събитие ще е напълно безплатно. Защото нашата мисия е да вдигнем нивото на видеосъдържание в България. На всяка цена. Дори и това да значи да е безплатно. Събитието ще се проведе на 9 октомври, четвъртък от 7 часа онлайн, така че натисни бутона, запиши се и ще ти изпратим линк, за да присъстваш. Запази си го в календара, защото не трябва да го изпускаш.